яко нещо, много яко, много яко. Ами, какво да ви кажа? Никога не съм си мислила, че ще достигна етап в живота си, в който снимам дърветата с такава страст. Но просто този парк предаваше такава магическа енергия, че все едно наистина бяхме в някоя приказка и всеки момент от някъде ще да излезе някаква фея или джудже. Просто докато хората се радват на технологии и на небостъргач в Япония, аз съм: виж това дърво! Колко добре е окастрено и колко е красиво! В смисъл, не може да ми кажете, че това дърво не изглежда като от някоя приказка. Представяш ли? Много яко. Я опитай да кажеш как е на вкус сега. Дегустация. Много е вкусно. Хубаво ли? Да, харесва ми. Ето 10. Оу, 10 монети. Те моите не са... Добре, не са разтегна така, как ще трябва да стане. Няма време, няма време. Секунда снимам само животинките. Ама ти много ги обичаш. Еми тук много интересно са си направили. Всякакви групи. Този хамстър работи тук на лаптоп. Уникално.
Аз съм си вкъщи и реших да направя трета част на какво си взех от Япония, защото първите две казах, че няма да купувам повече нищо, обаче купих още доста неща, включително и куфър, за да побера всичко, което купих, с едни розови гумени протектори за колелцата, които сега изпрах и отново е чисто, което е супер яко, защото е чисто куфър. Така, да не губим време и да започваме. Тениска рокля. Рокля тениска. Си я купих от едно малко граченце, мисля, че беше Такаяма, точно такава. И просто я вдях. И ми хареса и ще ми стои като рокля. И има нудли на нея и пише Такаяма Noodles. Така. Купих си от там същото граче една шапка. Сигурно изглеждам като пълната туристка с нея, обаче пише Japan на нея. Много яка, не знам, много ме изкефи. Хората в Япония се обличат, не всички, но някои се обличат
толкова яко. Супер стилно, различно от нашото и изглежда много такова удобно. Като сме тръгнали с дрехи, това си го купих от един мол. Ето риска такава. Много ми хареса. Заедно с такава поличка, която имам същата, но моите плесета, аз сега пуснах за пране, не седят така, някак си се изглаждат и седи грозно, докато тази има и колан, а пък аз много държа да си слагам колан, защото изглежда яко. И не е като моята без нищо отдолу, тук има панталонки. Така, тези чорапи са с такова за между пръста. Тях ми ги подариха от един хотел, не съм ги купувала. Но все пак, където слагахме такива за кимоната, тяхните традиционни, но не знам дали ще ги сложа някога тия. Купих си една торба, която да можем пак да си мъкнем там нещата. Тя с гъва, такъв плат е като, не знам, хубав, не късащ се. Тук има такова лепенка, като я сгънеш да се прибере и става много мъничка. И ето я, Япония, картата и всяко място с какво е известно. Горе-долу почти всичко. Това. Така. Имам и всъщност превръзки и тампони, които на Викто. Още едно с Сасуке учиха, да, Сасуке Саске. Това е едно картонено, което се го сгубява и става като 3D. На Алекс взех от Такаяма същото граче за тениската. Там това граче е на дърводелците. И преди всеки е ставал дърводелец, за да оцелее. И са изработвали абсолютно всякакви неща от дърво. И му взех дървено влакче с жълтинки. Тук вагоните се отлепят с магнитчета и се закачат. Също животните се изкарват. Взела съм му и едно динозавърче, което издава различни с физиономии, различни звуци. Всъщност после се усетих, че най-вероятно ще говоря на японски. Нищо. Взех му и едно раче, което ще му закача на раничката. Те все пак изодия рак. Там много се закачат всякакви такива неща на раниците и на чантите. И изглежда много яко. Още една котка, която явно като ги оставя на равна повърхност, тогава почват да махат. С ръце взех си едни ментолки. Такива имаме зелени. Май са ми в чантата. И са много яки, нещо като нашия ментус. Там са много по-дребнички. Прибрах и няколко вида чай от последното хотелче в Осака, защото изглеждаха много яко. И викам, ще опитам такъв чай. Таква е количка на Алекс. Ето Такаяма, една жена. Чакай, ще направя много клипче. Нали, навсякъде правят печати по гарите и си взехме такъв тефтер, където се слагат печати по гари, мари, магазини за забележителности. И влизаме в това Такаяма, малкото сладко граченце на дърводелците и питам жената съвсем случайно, имате ли печат? И тя ми вика, да, нали, вика, аз сама си го направих. И това, този печат, тя сама ръчно си го е изработила, да се слага на магазина като нещо като thank you пише тук, не знам всъщност, и да се слага, нали. И много се изкефих и тя много се изкефи, че на мен ми хареса печата и викам, браво, нали, много хубаво. Тя жената толкова много се зарадва. Какво съм взела обаче, не помня, май пак на Викто Сасуки. Да, това е първото, което видях. Ето го, да. Общо взето не съм била в много такива места за анимета и за Наруто, но където видях, буквално това го видях и за първи път го взех и после това другото, което взех също, други нямаше много. А тази безликата кукла по време на Втората световна война са правили, там града е пълен с такива играчки с безлики кукли във всякакви цветове. Правили са на децата, са шили такива куклички, но не са шили усмивка на лицата им, защото
да може всяко дете да си представя емоцията, която иска да почувства. Нали? Смисъл да не го кара да се смей, като му се плаче един вид с такава цел са тези безлики кукли. Тук от този магазин си купих доставка за телефон, Нала, керамично. Всъщност не знам какво е, но е тежко. Много яко! От същия магазин, там беше някакъв специален за животни. Взех, просто като видях тази турба, си казах, това е за майката на Ася. Много е яка, много е плътна, има цип. Се е вмирисала ужасно. Трябва да се изпери, ще ме извинява. И вътре е с нолито. Да, това с Леля ми, преди малко се чух с нея, си мислихме, че са чашки за саке, техния алкохол, който е отвратителен между другото. И си викаме, ще вземем за подарък чашки за саке. Обаче това се оказва, че са някакви семена. Да, ето, how to grow. Киото. Вътре има корква тапичка с някакви семена. Леля ми вика, така че имаме и някакво японско растение. Каквото и да е то. Тук нямам представа какво е това, май също. Да, същата чашка, само че пише Japan на нея. Не Киото. Мислих, че са чашки за шотове, но явно са някакви растения вътре. И нищо, пак е оригинално за подарък. Така че. И мини броя японски джин. Да, точно така. Джин Джошо, Джунмай Дай Джин Джошо и Джунмай Джин Джошо. Това е. Ще ги пробваме тези джинове. Майко, аз съм си взела много неща, колко ключи трябва да направя. Криси, тази маска е за теб. Всичките са такива много сладки, японски. Надявам се да е хубава. Нищо, че не знам кога ще я дам и да е още срок на годност. Тези неща ви ги показах. Да, добре, тук всичко съм ви го показала. Така си мисля. Взимам другата турба. Нещо, за което най-много се вълнувам. И дарих джакпота с тия неща. Майко мила, това нещо мирише уникално на сапун. Хора, не знам като ми свършат, какво ще правя без тях. Ще поръчвам на Мелиса, на нашата водачка, да ми купува просто тия спрейчета за тяло. Миришат уникално. Обичам ги. Това е аромата в живота ми. Няма да мога без тях. Още една кола на Алекс. Японските Хонди изглеждат така и всичките им коли са отрязани, за да са по-практични. И не ги изнасят от Япония и съответно някаква кола, която никога не сме виждали. Тези неща ги опаковат така, за да са такс-фри. Демек, че като ги изнесеш опаковане от Япония, ти връщат някакъв процент, с 10% обикновено от парите. Ми беше 5000 японски лири и ми върнаха към 1000 и нещо. В левове не знам колко е, но не е толкова колкото. Това е околочен крем и маска за коса и такова, защото тези гледах, че са в TikTok, гърмят тези маски за коси, са много хубави. И в TikTok стана вайрал тая маска и като я видях, викам, трябва да си взема. Да си взех и за мен една солник. Взех тези балсамчета, видях пак на Цвете нейното котенце, което си го харесваше и го искаше. И тук, да, ето взела съм и на Сасуки клечки, на Виктор да яде с клечки. Успех. И май това всъщност. Също забравих да кажа, че си купих и тази чанта от Гинза, най-голямата търговска улица. Мисля, че беше в... Не знам кой град беше, но има някакви много брутални магазини. Моята чанта с къса, исках нещо обикновено, което да ми побира всичките неща, които нося. Тази беше страхотна. Нормална изчистена чанта. Много ми хареса. Намерих си на улицата Петачи, което е тяхната петичка, много голямо късметче. И си го пазя. Визитки от кафето с прасенцата.
И този крем за ръце е същата марка като балсамите, които Грацито каза. И е леко, той може по-скоро не е крем, ами е нещо като, не знам, някакъв серум, защото е много лека консистенция, почти водна. Но е много хубаво, няма мирис, те техните неща много нямат мириси. И това еленче от Нара, парка с елените, си го взех с къса тук и съм го закачила по някакъв друг начин. И е мекичко и е кадифено и няма да издържи много, защото аз му разказах играта през целия път, но дай си го закачих на чантата. И да.